Никола Минчев ще разпрати списъка на Атанас Атанасов до останалите членове на комисията Божанов. В документа са изброени имена на евентуално свързани с нотариуса казуси и магистрати. Около 8-10 имена са. Няма имена. Няма имена на политици в... Споменати са Ивайла Бакалова и нейния казус. А други известни? Например, семейство Арабаджиеви семейство. Да, спомената и този казус. Списъкът е непотвърден. Прокуратурата и антикорупционния фонд вече се разграничиха от него. Моето желание, разбира се, е тези имена да ги получим така по институционален ред. Но няколко часа по-рано в интервю за националната телевизия именно Минчев съобщи имената на Емил Писков и Андон Миталов. Този човек, така наречения нотариус, за това заведение ли е, клуб ли е там, за което се говори, аз разбрах едва след неговото убийство от средства за масова информация. Никога нито съм го чувал, нито съм го виждал, нито знам къде се намира този клуб. Пред България On Air Миталов отрече каквато и да е връзка с нотариуса. Когато стигне време, примерно за доказване, казвате ми, това е неоснователно, не знам откъде се появи списък. А преди седмица изпълняващия функциите главен прокурор обяви, че името на бившия обвинител номер 1 Иван Гешев излизало пред скоби около кръговете на Божанов и на Пепи Еврото. Дали самия Иван Гешев е свързан с дейността на групата от изнесените до момента публично факти и обстоятелства, изглежда, че да. Не съм ходил, освен че не съм ходил в този клуб, аз от 7-8 години съм с охрана от Национална служба за охрана. Може да питате официално къде съм ходил, защото там има определен списък. На вчерашното първо заседание на комисията Божанов председателят и Минчев увери, че предстоят различни изслушвания. Опозицията пък дава предложения. Асен Василев и Румен Спецов заради данните на гръцките бизнесмени, на Бойко Рашков и на Калин Стоянов, които са получили сведения от антикорупционния фонд през 2021 година. Има такъв народ настоява и за изслушване на ръководителите на ДАНС, ГДБОП, бившата КПКОНПИ, главните прокурори от 2020 година насам и бизнесмените говорили по темата с Божанов. За новините On Air Теодор Лазаров.